Добре. Сега, плана е следния. Не. Истински професионалист. Не обажда се Зарко Раев. Стига си викал! Добро утро на всички! Петът с Зарко или събуждане с Зарко отново. Така, в момента искам да се похваля, това го игнорирайте тук. Измих си... Да, също така трябва да се приготвя, защото трябва да свършим няколко неща днес. Първо, трябва да отидем до банката. Второ, трябва да отидем да тренираме ръце. Рамо, още спа. Обаче, това иска една огромна психическа подготовка. Затова, просто реших да ви покажа какво си носа в чантата. Обувки. Foam roller, това е. Само че трябва да вземем и някаква горница. Взехме потника за след тренировка. Трябва да се направим азотния бустер. Между другото, вие какво правите, хора? Как сте? Миналата седмица четох коментари, че харесвате видеята, в които има малко тренировки. И ще е хубаво, ако разбере какво търся. Там вода. След тренировка ще трябва да дойдем да се сготвим. Аз съм готов. Всъщност не съм готов. Трябва да се сложа тениската. Което сигурно се чудите това долу и си мислите: о, сега ще има реклама! Е, рекламата е именно тази, че трябва да сложа тениската на Unleash the Dragon, която може да си вземете от Unleash the Dragon by zarkoraev.com. Има тениски, има цели екипи, който от вас иска може да отиде да си вземе, и всъщност това беше рекламата. Та, днес, хора, трябва да съм честен, ще бъде повече нормален влог. Трябва да отидем до банката. Не мога да служа камерата. Трябва да стоите. После защо съм закъснял винаги за където и да е било. Не закъснявам, просто идвам със закъснение. Коланчето. Добре, сега. Плана е следния. Да отидем и да отидем до банката. Да минем трафика колкото се може по-бързо. Трябва ще е хубаво, ако се огледа следващия път. Добре, че имаш кученце. Ви бях казал в Инстаграм, че очевидно камерата ми е много зле. Ей, добро утро на всички. Пожелавам ви един хубав ден. Исках просто набързо да кажа, че всеки един от вас, който си е поръчал нещо от сайта, може да видите ли... Още спа. Може да видите сайта, в профила ми има линк. Та, за тези от вас, които са си поръчали от сайта, искам да знаете, че днес ще ви звънне един непознат номер, така че си дигайте телефоните, ако ме разбирате. Лек ден на всички! Това е плана за сега, хора. Не знам дали ме виждате. Какво по-хубаво от сутрешен трафик? Малко ги запуших хората, ама... А, клито са мърда. Чай, също ти имате място. Добре, промяна. Не го запуших човека. Даже за паркера. Той сме, ма ще е хубаво при това да се изкара мазотния бустер. Ако не се раздаваш, защото шейкъра не е от най-издръжливите. Много яко. Не, добре, хубаво. Не се е разтикал. Аз да си дойда на моето място, пред залата. Не знам, по-приятно ми е тук, няма никой. Особено аз както тренирам буквално в колкото се може по-рано, ми е още по-хубаво и май си чупих шейкъра. Отдавна не съм ме питал, как е живота при вас? Как е... Mm-hmm.
Да. Не ми готино. Радвам се. Пожелавам ви един хубав ден. Исках нещо да ви кажа, но пак зоналтнах. Забрах какво ще да ви казвам. Добро утро. Знаете какво ще направим? Ще направим един сегмент. Как да го кажем? На Фучойла с Зарко ще се казва. Това звучи много грешно. Ма си махнете тези мисли от главата. Сегмента ще бъде точно преди да започнем да тренираме за какво си мислим. Днес си мисля как буквално... Ей там е Макдоналдс. Също така има пица, пизио, не знам как се нарича, деца правят пици и така мириш на хляб в 8 сутринта. В смисъл до някаква степен е хубаво, защото тестват дали си достатъчно така психически силен, дали ще издържиш на тия миризми. Ама... Добро утро. Искаш ли да кажеш нищо на камерата? Най-готиният влогър. Слушай, мрънкам за това, че тук има пица и ми мириш сутрин на пица, на хляб ми мириш. Нали? На лайган. Добре, не съм единствения. Стартирам петиция за всеки един човек, който тренира в тая част на залата, да му се дава по безплатна пица. Или безплатно парче. Или някакви трухи, които са банали на земята. В смисъл, пак съм на вид. Започнахме с милитари прес пред и отзад, ще видите след малко. Лично аз много време не съм правил милитари прес и именно за това днес реших да направя повече повторения. 20, 18, 16 и 12 повторения. И това са повторенията на всяко едно упражнение. Също така направихме по 4 серии. Както виждате, че си почивам между сериите. Та именно това е защото просто нямаше как да направя повече повторения. И именно за това спрях за около 4-5 секунди и продължих, докато не стигна повторенията, които трябваше да направя за тази серия. Следващото упражнение, което виждате в момента, единствено и само искам да дам съвет. Преди да започне въртенето, да изтласкате колкото може повече нагоре и да спускате тежестта колкото се може по-плавно надолу. Следващото упражнение е за задно рамо. Малък съвет, който искам да дам тук е да си доближите колкото се може гърдите и да се изпъчите. И по този начин ще можете да сте по-стабилни и отделно самата контракция на мускула, който е много малък, един от най-малките мускули в цялото тяло, ще бъде много по-добра. Предпоследното упражнение беше Side Lateral Raises. Именно това упражнение го направих седнал, защото аз лично намирам огромна разлика между това да съм седнал и да съм станал. Самата контракция на мускула е доста по-изолирана според мен, но всеки един от вас може да го направи по своя избор, независимо дали станал или седнал. Последното упражнение беше отново в седнала позиция, но този път беше за задното рамо. Както в момента виждате, единствено и само използвам задното рамо да мърдам тежестта. Нито отивам нагоре-надолу с тялото си, нито сгъвам лакти или каквото и да било. Опитайте се колкото се може повече да заковете лактите, единствено и само да дърпате с задното рамо. И както видяхте тук, аз свалих, спрях да правя с определената тежест, за да мога да взема по-лека тежест и да довърша повторенията, които трябваше да направя.
свършихме тренировката. Надявам се тези от вас, които ги следват, да ви харесват. И пишете ми долу нещата, които също не ви харесват. Мисъл, било то обяснение, нещо, аудио и така нататък. Харесвам, когато ми давате съвети. Само че в момента... Окей. В момента аз трябва да си взема храна, защото нямам никаква храна почти. И също така трябва да намерим до някаква степен две неща. Тоест трябва да взема пиле, трябва да взема още едно пиле. Мисъл, пилешки хапки, защото не се едат. И съм ял от много време. Трябва, отиваме буквално до Lidl и ви идват с мен. Искате ли, не искате ли идват с мен, тъй че? Сори. И планирани хапки. Буквално отидах до класата и сетих, че нямам лимон. И сетих, че нямам подправки. Затова трябва да взема подправки. Ще пробваме това. И лимон пропускаме. Ти баща не съм казала, да, че е проблем. Чао, Лидин. Чао, чао. Айде, ходим да готвим. Така, взехме ти... Ой, за малко се опая. Взехме тигана. Това не трябваше да става, нали? Много малко олио слагам. Вече олиото започва да пука или накратко да се вари. Взехме някаква смес от подправки. И буквално какво ще направим? Ще е хубаво, ако сложим направо ето така. И сега какво ще направим? Пуп! Готови са. Истински професионалист. Спестих ви как всичките ги варгалях в подправката. Слагаме таймер за 5 минути. И трябва да вземем лимон. Аз в Lidl търсих, но те нямат такива работи там. Лимона ще ни даде този лек aftertaste на лимон. След като aftertaste лимон. Български. Но това ще се случи, когато на 5-та минута ги обърнем. До тогава... Да, сигурно се чудите защо съм с тези очила. Ами, първоначално всичко започна един ден, в който аз отидах до Jumbo и изкупих тези очила. Помагат ми да виждам по-добре. Отделно съм по-готен с тях. Смисъл, препоръчвам ви ги. И отделно е супер лесното да пиете каквото и да било с тях. Първо, ето тук имам едно шише с вода и ще ви демонстрирам. Ето. По-готвено нещо няма. От време на време трябва да правите това професионално движение. За всеки случай да не залепнат. Оставяме ги за 10 минути. И през това време смятам да се обадя на всеки един от вас, който си е поръчал от модната линия. AnishTheDragon@zarkorea.com. Избраният номер е грешен или непълен. Моля, проверете и опитайте. Хе-хе. Ало, Галин търся. Да, на телефон. Ами обажда се Зар Кораев. Бас си уйде. Искам да ти благодаря за това, че си поръчвам. Трябва да и ти да е нещо, не може това. Исках да те питам накратко дали потвърждаваш поръчката или да отказвам. Не, потвърждавам. Добре. Искаш ли нещо да кажеш, защото в момента записвам видео? Искам да кажа, че си най-лудия, че да продължаваш, да ти гледам, нали, защото трябва нещо да гледам то. Най-яки е ютубър. О, благодаря, брат. Продължавай само в същия дух, да нас забавляваш и да пускаш нови мърчи, защото... Еми, дай Боже, ще видим. Като го получиш, направи си снимката, споделя в Инстаграм. Ако искаш. Да, задължително. Хубаво, брат, благодаря много и лек ден от мене. Айде. Чао, чао. Много обичам.
мога да ти се по-късно. Ало? Ало? Търся Габриела? Да. Аз съм. А, обажда се Зарко Раев. Здравей! Здрасти! Ай, на мен! Ай, на мен! Видях, че си поръчала нещо от сайта. Да, фамилка, тя питаш ми. Ами, утре ще е при теб и исках просто да ти благодаря за подкрепата. Моля, моля. Аз съм те харесва с тази фамилка, като я видях от приятелката. А, розовата ли или черната? Да. А, розовата, да, розовата. И на мен ми хареса. Като цяло, имам и други дизайни, които искам да пусна, но това е тайна, това си оставя между нас. Добре. Чакам. Ей, наистина, няма нужда. Наистина ти благодаря. Аз бях писала в Инстаграма, ама ти... Аз го прочетох. Аз го прочетох. Няма как да отговоря на всички, човек, извинявай. Тото аз казвам много да се запознаеш, защото почти всеки ден те виждам с мола. Ей, защо не дойдеш да ми се обадиш? Ама да, ако съм слушалки, да знаеш, че трябва да дойдеш до мен буквално, защото съм се забил на телефона сигурно. О, да, знам, ти винаги слушаш. Добре, много ти благодаря за подкрепата и чао от мен. Утре ще е при теб. Добре, благодаря. Чао. Чао. Затова ви се кефа на всичките, защото сте мега готини. Между другото, ми звъня алармата за пилето. И пари. Ами, това бяха някои от вас, които се свързах. А другите от вас не си дигаха телефоните. Може би защото беше скрит номера. Но, както и да е, благодаря на всеки един от вас, който... Благодаря на всеки един от вас, който се взима от мърча. Не е нужно, който иска. Благодарен съм ви. И със всички, които говорих. Ако искате, направите снимка и ми я пратите в Инстаграм. И това е алармата. Май камерата е на Кирил. Кой ми звъни сега? О! Добре, айде, айде погледнете това и ми кажете, че не е вкусно. И е меко, и е сочно. That's what she said! Излагах, не казва that's what she said, защото на мен не ми е така. В момента на истината. О! Не знам какво да кажа. Добре, колко пъти ще направя камерата, не исках кръвна. Обяда е повече от вкусен, сериозен съм в момента. Както казах, забравих пилето. Забравих, че готвя още една порция! Всичко е точно. Както казах, игнорирайте шумението просто. На този етап всички знаем, че нивото и качеството е на високо. В тези видеа. Сериозен съм в момента. Този aftertaste на лимона е уникален. Може би обядът трябва да е и със салата, но все пак аз имам кетчуп. Близо сме до зеленчуци, все пак е направено на домати. И това е. Надявам се да ви е харесало видеото. Ако ви е харесало видеото, харесайте видеото. Ако искате, абонирайте се. И да, peace. О, не! Всичко е под контрол!